тази седмица в Бръзди ще берем шипки с комбайн. Ще ви покажем и ферма, в която се отглеждат и преработват охлюви. Ще има и африкански кози. Като начало се потапяме в света на охлюви. За да ви разкажем историята на двама приятели от детинство. Тръгваме към ямболското село Веселиново. Дошли сме при вас сега да ни разкажете вашата охлювена история. Вие сте приятели от детинство, разбрах. Колко време? Много. Вече става много от гимназията. 30 години. От гимназията сме приятели и това е един добър повод. Идеята беше на него, на Димо, между другото. Оказва се, че е един добър повод да се запазим приятелството. Това е най-важното, което се случи до момента. Намерим начин да работим заедно, да правим нещо на чист въздух. Да. Цехове е неща от езиковата до охлюварника и оттам в цеха. Намерихме начин да прекараме повече време заедно. Да. Оправдание за пред жени, да, деца. Да, защото вие живеете в София. Да. Аз съм в Ямбол, да. Да. Аз съм тук. И така се получава, че всъщност намерихме и общ интерес. А всъщност не се ли карате? Много хора се събират така да правят общо бизнес. Значи при самото начало имаме сключено с него джентълменско споразумение, че ще се караме, когато спечелим първия милион. Това няма да се случи. На какво разстояние сте от първия милион? Може би никога няма да се скараме. Така че имало е случай понякога да спорим, но то е било по технологичната работа или нещо от този род. Но за пари и за такива неща никога не сме се карали. Сега вие сте си разделили дейностите. Димо се занимава с фермата, така с да кажем. Земеделската част. Ники се занимаваш с преработката. Да, по-скоро с това се занимавам, с цех. Хранително-вкусовата промишленост. Ами добре, да почнем от фермата тогава. Хайде! Да почнем от фермата. Намираме се в един момент на свещено действие, да кажем така. Нещо осветено от природата, охлювите се съвокупляват и снасят яйца. В този момент ви намираме, нали? Това, което виждате, е стандартна люпилня. Малките саксийки са пълни с торф, охлювите реално, като свършат свещено действието, се заравят лекичко в мекия торф, където снасят грозд от яйца между 80 и 150 бройки всеки. Където приличат на малки бели топченца. Малки бели перлички. Перлички, точно така. Лъскави, прозрачни. Единственият бял хайвер в природата. Сега е сезона, в който се произвеждат малките охлювчета, които трябва да отидат и да бъдат заредени отвън в полето, където за 3 месеца ще мине периода за тяхното огояване, вече до търговски вид. А каква е породата? Хеликс асперса максима е породата. Това е много популярен сорт, който основно се ползва Франция. Популяризиран е във Франция заради вкусовите си качества, заради лесното си гледане, заради добрата текстура и цвят на месото. Той е доста по-крехък от стандартния градински охлюв, който често се среща тук из България. Смеете, вие какъв сте по професия? Айте. Така и изглеждате, да ви кажа. Но откъде ни хрумна идеята за охлюви? Причината да избереме да гледаме охлюви е това, че те дават възможност да си навънка на полето, без да имаш ангажимента да се преработваш буквално. Охлюва се гледа изключително лесно. Много хора, които започнаха там преди 15-ти на години, много бързо се отказаха. Това, което се случи, е, че много хора направиха фермите и не можеха да съхранят продукцията си, очаквайки на база легендите високи изкупни цени. Това не е така. Високи изкупни цени никога не е имало и сега няма. Всъщност, това, което на нас не позволи толкова години да се занимаваме и да развиваме, че ние започнахме както трябва. Проектирахме си фермата с камерата и чак тогава започнахме да гледаме охлюви, а не обратното. И възможностите, които имаме за съхранение, ни дават определена гъвкавост. В един момент разбрахме, че цените на прекупвачите не ни устроят, си направихме и цеха. Всъщност, това всичкото сме го градили ние, без евросредства, без дори външна методическа помощ. Основният проблем, който има пред нас, той дори
не е проблем, той изобщо липсва като възможност, е отиването с жива продукция на пазара. С преработена, затова направихме и цех, защото не е преработена, вече доставяме. Знаете ли какво ми прави впечатление? Те спряха да се чифтосват, след като ние влязохме. Ами те чуват, виждат, усещат опасност. Може би някои се прибраха да се пазят. Дайте да излизаме да ги оставим на мира, но Иво ще го оставим да ги снима. Ще се успокоят. Понеже не можем да влезем в самата люпилня, че хигиенните изисквания там са много, много строги, ето това е хайве. И се люпят хайвер, в момента, така ли? Да, които ще се излюпят до няколко дни и ще станат малките охъвчета, които се виждат в съседната кутийка, вече тръгнали да се разхождат по капака. Ох, покривите ги, че на мен ми стана студено с тия яйца. А това са малките охлювчета, така ли? Това са малките охлювчета. Дайте да ги начукам. Ето тези, които приличат на житни зранца всъщност. Да, те вече са живи охлювчета, които се движат. Колко време така стоят в тази люпилня? До размер около стотинка, до две стотинки, след което вече са достатъчно закалени, за да ги пуснем в полето. Ами да ги прибираме бебетата. Прибираме ги бебетата. Да. Обратно в агет. Да ги прибираме бебетата. Значи, намираме се в цеха за преработка на охлювите. За съжаление, нямате дейност в момента, защото охлювчета още спят, нали така? Ами, така е, да. Чакаме новата реколта, която ще бъде към края на август-септември, може би. Тогава ще очакваме новата реколта и ще започнем да работим пак. Какво е това? Ами това е най-важният уред, с който момичетата работят тук и почистват охлювите. Всъщност това е може би най-трудната част от работата, защото всичко се прави ръчно. Няма както е охлюв да излезе от... поне ние не сме открили още такъв начин да улекотим малко работата. Всичко се прави ръчно, ето така се бърка, вади се месото. След това се почистват вътрешностите? След това се почиства, да. Има си една част, която се нарича хепатопанкреас, задължително трябва да се изчисти, за да остане само добрия вкус. Това е всъщност типичният охлюв, приготвен по бургундски. След като е извадено месото и черупчици, да, и е почистена черупката, месото се връща обратно и се запечатва с тази паста, която е от масло с зеленчуци. Магданоз, чесън, сол и това е. Да, по професия ти си... Ами аз съм икономист, международни икономически отношения съм завършил. След това професията ми е по-скоро банков. По образование съм икономист, МИО, а по професия съм банков специалист. 7-8 години бях в сектора. След това в друг сектор от частния бизнес. Това беше съвсем ново, нищо не разбирах. Димо беше малко повече чело, нали, това, по темата. И това ми беше в началото притеснението и му отказах първите няколко пъти, когато, нали, имахме разговори, но след това отвори ми се така повечко свободно време. И... Той като капката, дето пробива камъка. Нещо такова, пък и от 30 години сме приятели сега. Трудно се отказва на така човек. Един такъв съвсем страничен въпрос. Как сте се променили през годините? Кой и как се е променил в характера? Побиляха ни бродите, какво се виждаме, не още взето от... Главите са ни още обратно на 16. Само отвънка сме се променили. Правите ли някакви неща, които сте правили като ученици в гимназията сега? На практика
Еми, сега жените ни ще го гледат това нещо, предполагам, така че не може да, не може да споделяме. Квото не разрешат. Да. Квото сме правили, това всичко е вече спомени. Айде, така ще кажем дипломатично. Да, добре, за да ви пускат по-често заедно, нали? Така е, да. Така, а сега за шипки, нали? Да. В долината на розите. Но преди това ще припомним колко полезни всъщност са шипките. Тук може да видите червеното злато. Това е масло от шипки. Изключително полезен продукт, както за фармацевтиката, така и за козметиката. Това е каменна мелница. Тук правим три типа брашно. Имаме над 16 продукта, които произвеждаме за крайните потребители. А и не само това, ние успяхме някои иновации, иновативни неща да останат тук в България, а не да бъдат изнесени като иновации в чужбина. Това беше бутиковата фабрика за преработка на шипки в град Трявна. Там правят всичко, от шипков мармалад до пелети за отопление. А в основата на всичко това е добрата българска шипка, която брахме край Сопот. С комбайн, нали? Много по-лесно, отколкото с хора, бих казал. Цялото насъждение тук е 62 декара. И за колко време ще приберем шипките? За около 10 дни. А иначе, ако трябваше с ако човешка е на ръка? Може би около месец и повече. А този комбайн не наранява ли самия плод? Ами не, според нас дори подобрява качеството на плода и на самите насъждения, тъй като бута всичко, което е сухо и остава само младата пръчка, а плода е, може да видите, че е в цялата си... прекрасно състояние. Да. Да видим... Ето, може да видите. Това е току-що набраната шипка. Добра е реколтата, казвате. Ами, за нас да. Добивите са добри. За нас... Въпреки очакваме многото около 400 кила на декар, да. Въпреки валежите и сушата след това. Шипката е уникална. Натрупала е вече в себе си доста полезни вещества. Видно е, че е добила такъв по-червен, рубинено червен цвят, което пък е гаранция, че има и достатъчно натрупан витамин С в нея. Най-добрата шипка в световен мащаб расте в България, в Сърбия, в Македония и в Албания. И не случайно България е най-големият износител в Европейски съюз, не само на шипка, но и на билки като цяло. А може ли да се каже в кой район на България е най-хубава шипката? Миналата година наблюденията и анализите, които направихме, като че ли най-добрата шипка беше в Плевенско, Ботевградско и в Добруджа, разбира се, където са по-черноземни почвите. Вие от колко години се занимавате с шипки? Предполагам, 2013 година сме направили първото си насъждение, вече 8 година почти. Биосертифицирана шипка? Биосертифицирана на 100%. А освен шипки, какво още отглеждате? Все пак сме в розовата шипки, в розовата долина. Долина отглеждаме рози, лавандула, малини. Шипката е вид роза, но като цяло се отглежда по-лесно. Да не говорим, че се прибира механизирано в последните години. Нещо, което за розата, което няма, за розата как да няма как да се случи. Как да се случи все още. Правим впечатление, че доста от земеделските производители се преориентираха към тая култура, тъй като пазара с розите, знаете много добре, в последните години се срина. С лавандулата също това не са много подобен добре процес върви. Да. И голяма част от земеделските производители изкореняват роза и лавандула, на нейно място засяват шипка. Шипката в първите 3-4 години изисква много грижи, за да може по време на вегетацията самото растение, нали, да стане здраво, но след това общо взето не изисква толкова много грижи, както примерно при розата. Как работите с производителите? С предварителни договори?
Да, с всички работим, сключваме предварителни договори, договори за някакви прогнозни количества. След това авансираме процеса, авансово им плащаме и накрая вече изравняваме. Но това предполага голямо доверие. В бизнеса доверието е изключително важно. То не е само в бизнеса, ами доверието и в самия колектив, нали, в който ние работим, ние по същия начин гласуваме си доверие, както работници на мен, така и аз на тях. И така. Това е много важно. Какво количество ви е необходимо, за да осигурите пълен капацитет на вашето предприятие годишно? Ами през миналата година ние преработихме 106 тона шипка. Тази година планираме да преработим около 200 тона шипка, като капацитета на нашето предприятие е 300 тона годишно. Успяхте ли тази година, например, да осигурите необходимите количества? Да, доста трудно, тъй като биологичната шипка е в по-ограничени количества. Има доста полета, които все още са в преход, но като цяло това, което сме заложили като 200 тона, успяваме да го осигурим. Ние започваме още пролета да разговаряме с земеделските производители, обикаляме полетата. Нашата основна задача е шипката, която е набрана за деня, да бъде вдигната на деня от полето. Не оставяме да престои 2-3 дена в чувалите. А тя директно заминава за трявна? Тя директно заминава за трявна. Пазара е добър. Има добри изкупвачи, преработватели, които преработват продукцията в крайен продукт, могат да си позволят по-добра цена. Как се случи така, че свързахте живота си с шипките? Основно съм се занимавал в областта на туризма. Исках да постигнем някаква диверсификация в бизнеса си. И ето сега в момента, например, вече втора година туристическия бизнес е най-засегнатия отрасъл в България заради коронавируса. Насочихме се към шипка, защото шипката е единственият плод в растителния свят, който успява да натрупа в себе си цялата гама витамини от А до Р, в комбинация с минерали като калий, калций, магнезий и в комбинация с омега 3, 6 и 9. Тя е изключително полезна и не случайно и казва, че и царицата на билгите. Да. И това така провокира моят интерес, да, и вече 7 години аз живея и от сутрин до вечер с шипката. Следващата история от угърчинското село Кирчево. И е доста интересна. Успешен столичен адвокат създава ферма за месодайни кози. Как стана така, че един успешен столичен адвокат се оказа собственик на ферма за кози? Това е семейна ферма. Почнаха моите родители и от миналата година наследих аз. Ние сме втората ферма за кози за месо бойер. Отидохме в другата ферма, запалиха ни там с идеята за това, че е нещо, което е ново и интересно за пазара. Харесахме се с тях, почнахме да работиме заедно, обясниха ни за породата, спецификите и ето сега вече... И решихте и започнахте? Да, започнахме, кандидатствахме по програма, която е свързана с подпомагане за изграждане на такава ферма, одобриха ни, реализирахме проекта и вече работим. От една година произвеждаме животните за месо. Не е ли рискована такава голяма инвестиция? Точната дума беше инвестиция. Защото ние гледаме на това нещо като инвестиция и е ясно, че това нещо няма да се върне за 5 години, за 10 години като инвестиция. Това ще отнеме време, за да го развием, да създадем стадото, тъй като в момента започнахме с 140 майки, стигнахме до 180.
И амбицията ни е да напълним целия капацитет на фермата, който е 450 майки, които да произвеждат 750 ярета за месо. Капризна порода ли са? И да, и не. Зависи. Зависи как подхождаш. Капризни са от гледна точка на приспособяване, тъй като те са южноафриканска порода. Те са свикнали на топло, свикнали са навън да се гледат, свикнали са на по-голями стада. А тук при нас климата е различен, става студено и съответно това ги прави капризни. Иначе като породи са кротка, лесно се хранят. Тоест, за нашите условия такава тази порода бойер може да се отглежда съвсем може. Спокойно, стига, разбира се, да се спазват може, да. Съответните изисквания. Когато се спазват изискванията, няма проблем. Могат да се гледат, да се развъждат. За те в момента са към 200 животни с новородените, доколкото разбирам. С новородените, да. Познавате ли всяко? Почти. Почти. Можете да различите, като усетите, че някоя козичка не е добре, знаете коя е, как се... А имена имат ли? Имена имат бебетата. Виждам, че сами си произвеждате фуражите. Защо? Това е едно от другите неща, които ни карат да се чувстваме добре, тъй като знаем с какво храним животните. Когато кажем, че те ядат царевица, ечемик, те ядат царевица и ечемик. Не си позволяваме да подменяме храната им, защото след това стават проблеми с самите животни. Сутрин се готви всяка сутрин, минава се един път на ден да се раздава. Всяка коза според килограмите си има дажбата за хранене. Да. Разделяме ги, имаме си бремени, те ядат отделно. Тия, които им предстои за плождане, също ядат съвсем друга храна. Майките ни ядат съвсем друга храна, нали? Защото трябва да имат мляко, за да си нахранат бебетата. И тук, на това място, абсолютно всичко подготвяме. Това като в някакъв голям ресторант. Реално погледнато... С отделни менюта за всички. Да, като се говори, да, реално погледнато е така. Но всичкото това нещо се случва точно за половин час. По колко на ден средно изяжда една коза? Ими, горе-долу кило, кило и нещо. То е сено, люцерна, самата, нали, вече допълнително, ето тук си го имаме. Горе-долу 230 кг минават за всичките кози сега в момента, които са. Общо. Да. Това е за деня дажбата. Да. 230 кг. Да. Породата е известна в Франция и в Германия и в арабския свят. Затова е лесно да намериш пазар, стига да предложиш правилното качество. Смея да твърда, че нашите ферми тук са едни от най-добрите в света, не в Европа. Но при нас качеството го имаме, но количеството ни е малко. Те изискват от нас да подписваме първо дългосрочни договори и второ, последното ни запитване, което беше за 300-400 животни, но на месец. А ние към момента може да им предложим не повече от 200 на година. И затова работиме съвместно с другата ферма и не гледаме като конкуренция. Тук не е идеята да си пречим, по-скоро обратното идеята е да си помагаме, да се обединим от гледна точка на пазар, от гледна точка на това, че търсенето е огромно, но не може да им предложим съответните бройки. Хубавото при нас е местоположението. Ние сме много близко до арабския свят, но колкото идея сме близко и до средната част на Европа. Транспортните ни разходи са, кажи речи, към арабския свят в пъти по-евтини, отколкото да може да ги произвозват от Холандия, от Австрия. Споменахте, че оставате свобода на действие на вашите... Задължително. За хората, които работят да. Тук в фермата. Да. Се ли притеснявате? Ми сначала се притеснявахме. И те се притесняваха много. Но идеята, нашата работа е, че аз искам да им дам пълна свобода от гледна точка на това да носят отговорност. От гледна точка на това, че ние гледаме на това като инвестиционен бизнес, а не като на бизнес, който трябва да се работи от нас, като собственици. И затова по-добрият вариант е да инвестираме в кадри, да ги научиме, да ги подпомагаме където може, да грешат, разбира се, че няма как да не грешат,
И съответно с времето се постигат резултати, защото на базата на 6 месечните анализи, които правим в фермата, виждаме, че вървим в възходяща позиция. И съответно това те ги кара да се чувстват по-уверени, да взимат решения. И на нас ни е по-лесно да работим, защото идеята на това нещо е да бъде бизнес, а не поминък. В смисъл такъв, ние го гледаме това, че собственика има ангажимент да осигури условията за работа, но оттам нататък собственика носи отговорност пред институциите, носи отговорност пред международните ни партньори и съответно това е лицето на България до някаква степен, тъй като като отидем и като представим продукта, всеки казва, нали, това не е фермата в село Сопот, това е нещо, което е дошло от България. Никол, те познават ли те? Дотием ли сега да проверим дали те познават? Я да видим. Страхуват ли се от теб? Някои ми дават да ги гарат, други не. Хайде да пробваме. Охо, тези са много плашливи. Да, защото още са малки. Бягат. Да, повече. Те винаги ли така се плашат? Ами да, първоначално винаги се плашат. Ще поемеш ли семейния бизнес? Да. Защо? Защото ми харесва и искам мама и тата да се гордеят с мен и да продължа семейния бизнес. Днешните бръзди завършиха. Ако ви домачнее за село, следвайте ни на Facebook страницата на предаването, гледайте ни и на сайта на Българската национална телевизия. А другата събота ви очакваме отново в ефира на БНТ 1 по същото време. До тогава!